Това да си мъж и да не тренираш крака трябва да е най-тъпото нещо в фитнес сферата. Представи си да имаш по-малки крака от жена си или от приятелката си. Естествено има изключения. Тя може да е професионален спортист. Може да има много хубав ген. Може ти изобщо да нямаш ген за крака. Но в повечето случаи краката ти ще са по-големи от нейните. Или поне ще са на едно ниво с нейните. Стига да ги тренираш, разбира се. Ай ги оставим жените на страна. Да не ми дадат коментарите, аз тренирам за себе си и това не е от значение, бля, такива глупости. Ако това е случая, независимо за какво тренираш, дали за да свалиш килограми, дали за да градиш мускулна маса, дали просто за здраве, пропускането на краката е наистина глупаво. Защо? Защото това буквално са най-големите мускули в тялото. Ето тази снимка го показва. Абсолютно всяка една мускулна група на краката е по-голяма от всяка мускулна група на горната част. И то в някои от случаите е в пъти. Ако ги развиваш, безспорно ще изглеждаш много по-мускулест, много по-мъжествен, много по-естетичен. А пък ако искаш просто да сваляш килограми, ние знаем, че колкото повече мускулна маса имаш, толкова повече калории голи тялото ти, за да поддържа тази мускулна. Така че, понеже това са най-големите мускули в тялото, ще имаш много повече мускулна маса от преди. Ще гориш много повече калории и ще ти е по-лесно да поддържаш дефицит, с който да отслабваш. А пък ако тренираш за здраве, краката ти буквално трябват за ежедневната функция. Без тях няма как да стане. Възрастни хора, които едва се движат точно заради слаби крака. И от ранна възраст започват болките в кръста, в коленете. А силните крака го предотвратяват това. Така че отиде да правиш крака и напоследък за още полезни съвети в фитнеса.